Работните места зависи много от подготовката на кадрите. В момента в България няма такива кадри. Те трябва да бъдат създадени. Кадри в производство на такава техника отдавна не съществува. Тоест, ние ще работим с техникумите, средните училища и висшите учебни заведения, за да подготвим такива специалисти. Специалистите не се подготвят лесно, а един специалист с висше образование се подготвя след като работи около 7 години във фирмата, за да стане след завършването на висшето образование. Тоест завършите висшето образование, 7 години им трябва след това работа, непрекъснато, учене, четене и тогава вече може да конструирате. Не да повтаряте. Да се повтори нещо е много лесно, да се копира е сравнително лесно. Това може да стане, но да се създаде ноу-хау, обучение и такива големи нива на професионализъм се постигат след много годишен. Целта е това ноу-хау, тези знания да останат тук, за да има работа за младите специалисти. Както видяхме, демонстрации, дронове, роботи, това е бъдещето. До сега сме направили 160 машини в International Army Group, които ги доставихме преди около 2 години. Те бяха дооборудвани от една българска друга компания, която ги предаде на армията. За сега нямаме в момента други поръчки. Това беше завършено преди 2 години, както казвам.